Здравейте! В днешното видео от ALG Vision ще ви покажем пълно сравнение между 2 и 4 мегапикселова резолюция в една система за видеонаблюдение. IP камерите, които ще използваме, са от най-новата серия на Hikvision, а именно HiLook. Повече за параметрите и цена на камерите може да намерите в сайта на ALG Vision. В коментарите ще има линк към тях. Първото сравнение, което ще направим, е от 2 през нощта. Това е 2 мегапикселовата камера. И това е четворката. Както виждате, разликата идва там, че 4 мегапикселовата предоставя по-изчистена картина. Продължаваме с 2 мегапикселовата камера в 7.15. И това е четворката, като разликата тук вече е доста по-осезаема. Освен че картината е по-изчистена при 4 мегапиксела, филтрите в камерата също са по-добри и съответно светлината в картината изглежда по-реална. Тази разлика се наблюдава основно когато липсва повече светлина в картината. Т.е. когато е облачно, когато слънцето залязва или когато все още изгрява, както е в случая. Това са двете картини една до друга. Продължаваме напред с 2 мегапикселовата в един на обяд. И това е четворката. Както виждате, разликата вече отново е единствено в детайла на картината, като тук слънцето е напълно изгряло и вече няма разлика в светлината на картините. Продължаваме към 5 следобед с 2 мегапиксела. И това са 4 мегапиксела. Сега като слънцето залязва и отново има дефицит на светлина, отново има сериозна разлика в картините на двете камери. И за последно, в 10 вечерта виждаме 2 мегапикселовата камера, както и четворката. И сега като за финал ще ви представим и двете резолюции във всичките режими на нощно виждане. Започваме с 2 мегапиксела в цветен режим. Продължаваме в инфрачервен или черно-бял режим. И последния вариант е с изключена нощна подсветка. Имайте в предвид, че за да вижда добре камерата с изключена подсветка, трябва да има някакъв друг източник на светлина през нощта, както в случая е уличното осветление. Режимите на нощното виждане могат да се регулират в менюто на камерата. Това са 4 мегапиксела в цветен режим. В черно-бял. И с изключена подсветка. След като вече сте видяли различните резолюции на камерите, можете много по-лесно да направите решение към какво да се насочите. В сайта ни ALG Vision има известен набор от техника на висококачествени марки като Hikvision и TVT. Линк към него в коментарите. Благодарим ви за вниманието. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за канала, като така ни помагате да продължаваме да правим подобни информативни и интересни видеа.